края на 78-та минута Тибо Вион праща топката в наказателното поле към Мено Ков. Заучена комбинация, претенции за игра с ръка на Александър Василев. Нищо подобно според Станислав Тодоров. Вион отново връща топката и отново много добре Махмутович я сваля за Бамба, който стреля. Това ще бъде страхотен шанс. 1-0. 79-та минута на двобоя. Маурисио Гарсес извежда ЦСКА напред. За Маурисио Гарсес тук рикошет в тялото на футболиста Черноморе. Налетя на топката Мено Кокс валия за Таула Бамба. Владко Трубаров и Росен Стефанов на позиция, за да блокират изстрела на котивуарския нападател. Начина, по който преди това Тибо Вион действа много бързо, много съобразително. Веднага свали топката на терена. Важната роля на Мено Кок вече я отчетохме. Росен Стефанов блокира чисто трудния удар на Даула Бамба, но там Владко Трубаров покриваше засадата на една линия. Серджо Пат. Малко по-напористи действия на армейците в опит да отнема топката. Те го правят. Ще бъде ли това 2-1? Отговора е да. ЦСКА осъществява обрат в резултата, а Маурисио Гарсес е човекът, който 3 минути преди края на първата част е на път да изпрати гостите в доста по-добро настроение спрямо това на своя съперник. Докато попадението Маурисио Гарсес е под номер 10 в шампионата. Игра сам да постигна центъра. Сега вече Гарсес. Битка джията Реян Даскалов. Винаги агресивният играч номер 22 вече има жълт картон. Торицов за Маурисио Гарсес! Много близо. Минава удара на бързинец до вратата на Геннади Ганев.